Често ни питат, а какво правите с излишните скобита? Истината е, че при нас нищо не се изхвърля просто така. Първо изчакваме Миро да спре да се прави на пицар, може би това му е било детска мечта. После нарязваме скобито на малки парченца и така го смесваме с зеления чай, с който е започнала ферментацията на нашата нова партида комбуча. И така добавяме абсолютно всичкия чай, който сме използвали. Това количество е може би около 7-8 кг. Абсолютно достатъчно за нашата следваща цел. И така тръгваме на кратка мисия из квартала. Оглеждаме се внимателно, търсим най-хубавата малка градска градина, онази между блоковете с цветя покрай оградата и зеленина, за която някоя баба се грижи с много любов. Когато я намерим, оставяме всичко там за компост, за почвата, за следващия живот. Защото комбучата не свършва в кенчето, тя просто се връща обратно там, откъдето е тръгнала. И преди да ни помислите за чисто луди, не го правим със всеки чай, който използваме. Просто ви даваме идеи какво да правите в случай, че имате излишни скобита.